За 2 бейт. Благодаря. На моя апарат трябва да го снема. Веднага. Благодаря. Ще имам няколко думи към госпожата Акадиста. Уважаема госпожа Акадиста, скъпи приятели, от името на всички бивши ринамски студенти, изследовали в Арменския Унически университет, искам да изразя най-дълбоко сърдечна благодарност към всички наши преподаватели, с помощта на които ние не само имаме добро познание, но и учтиво поведение. Благодарност на красивия град Варна, в който ние живеехме най-хубавите години в живота си. Благодарност на държавната страна на Русия, което ни даде възможност да добро радикално. Личното казвам, всеки от нас помня, че вие бяхте най-красивата но вие бяхте също много изискана преподавателка. Верно е. За това много ви благодаря. По повод на вашето посещение в Виетнам, ние се събираме тук, за да ви говорим за България, за вас, за нашите преподаватели. Ще се опитаме да пея български песни, да говорим на български език и първоначално да отигнем чашите за здраве, щастие и успех. Сега нашата програма има юрната част. Първоначално всеки от нас ще се сега много благодаря на всички за този изключително топъл прием. Благодаря ви за това, че сте тук, за това, че аз съм с вас и за това, че всички така, как да кажа, всички обичаме Варненския университет. Винса. Имам една молба. Докато сте тук, но аз този път не нося листи за писане. Моля, направете един списък на всички, които са тук, да го отнеса с мен, да го занеса на колегите във Варна. А след това ще направя проверка, кой е добре и кой не е добре с българския. Давайте да почваме. Добре дошли. Сега аз първо ще говоря български. Това е много трудно за мене и за вас, но аз съм Вучин Дов. Свършен образованието в България в 1981 година. Това значи преди 30 години аз свърших образованието в България. Много време. Но сега забрави български език. Аз говоря български. Аз помня български. Не много. Аз спомен България.
siapa Udina as pernah belas ke pesen ke warga cek di Udina saya pesen sehingga Islam dari si koko seleno Kazan saya John Nam Kang, berhasil kolegi Mikazat Khacho. Boedje, Khacho Boedje, die is internationale televisie. Sinds ujian pemirsa, kerana seperti seperti Osman dengan dunia dari seperti masa besar kita dari menurut saya sudah tukar sebab Profesor Dr. Nagadiska esit mnogo kolegi prijatelji sem sasmir in radosten dober dan dosečki vas. Mnogo